Здравейте, сега ще ви покажа как ще правя къща в Майнкрафт. Както ти можеш. Както аз мога. Както чухте. Това е твоя първи клип в канала ти. Да. Сега да започнем бързо. Няма да... Аз съм и името си. Аз съм Майкъл. Сега съм на гости с преспиване. Вчера дойдох и дрън дака. И ти не знам кога ще се тръгваш. Тръгна към 6. Къде искам да видя колко е часа. Добре. Чакай един. Да започнем бързо да я правим. Майки, имаш още около 7 часа. Цели 7 часа. С мънички промени в графика. Да, след като 6:30. Аз ще играя на футбола. FIFA ли? Не, на тук. Добре. Ето го общо. Ще играя срещу себе си. Добре. Как да го чухте? Той ще играе срещу себе си. Трябва и да пазя. Той ще си пази. Там ние тук ще си правим клип. Вие му познавате гласа. Той е в YouTube. Какво познават? Хората, които ще гледат моя канал, те познават, защото нали ти качваш ти качваш клипове и може и тези хора, които гледат теб, да гледат и мен. Затова... Добре, хора, за да видите канала ми, напишете горене на гаден ученик и ще ви излезе. Да знаете, аз съм с сини очила, сестра ми е с кафява дълга коса, ще видите. Напишете горене на гаден ученик и ще ми видите канала. И също, ако ти спре изведнъж клипа, тогава трябва да го направиш, трябва да напишеш, че е изненадващо прекъсване. Ако прекъсне клипа, не го виднете, той не е знаел. Да. Това е първият ми клип. Да. Така. На мен ми се случи. Да. Един клип не можа да ми се качи. Да, пък днеска направихме клип с него. Не, говоря един клип, който е в моя канал предизвикателство. Да, ма днеска направихме клип там за футбол и го качихме във Facebook. Не в YouTube. В моя канал. Да, твоя канал. Майкъл срещу Ния. Да. 5-0. 5-3. Да, 5-3. Кой ще... Ние знаем кой ще победим, но... Но ако отидете да гледате клипа, тогава ще може да разберете. И ако сте го гледали, тогава... ще гласувате. Сте го разбрали. Да. Аз ако разбера как се правят класации, да видя нали, кой за какво гласува. Как се прави така... Аз ще правя клипове и на дневникът на един дрън, като е книга. И какво ще казваш? Ще разказваш за книгата ли? Да. Как? Блок малко скучен. Сигурно се бе, няма да правя. Няма ли прозорци къщата? Сега ще направим. Чакай първо да направим там стените. Първо ще измисля къде ще бъдат прозорците. Аз съм Survival на по-старата Minecraft Pocket Edition. Бях направил много яка къща. Бях супер развит с Iron Armor. И също имах градинка, която имаше ряпа, имаше моркови, всичко. И беше оградена от стъкло. Много трудно я направих. Но пожа на голям успех. Имаше 13 000 абонати да я искат. Шегувам се.
вярва на хубавия късмет, който ти плати. Поне аз ти вярвам. Феновете вярват ли? Де да ги знам, ще питаме. Фенове, които гледат Ивчо, кажете дали му вярвате, че е направил тази яка къща. Аз му вярвам. Къщата, но градинката малко трудно я направих. Беше оградена от стъкло, не беше толкова голяма. Беше около 5 блокчета. 5 блокчета, така, нали... не мога го кажа. Трудно е. Пък дори аз не се сещам. Чакай, дай. Имам идея. Това е нещо като... Това е правоъгълник. Значи 5 блокчета, ето и това. И 10 блокчета това. Може да си продължиш къщата. Така. Продължаваме къщата. Телефона ти гори. Нищо, ще изтърпиш. После госпожата се зарежда. Сега като направя този клип... Като направиш къщата, го спираш. Да. Ще направя къщата. Къщата, която е къщена. Да, къщена е. Просто я направи прозорците и тавана. Пода ще го скипнеш, защото той е мега скучен. И декорирането и готово. После аз също правя една такава поредица. Вече съм до 3 епизод. Направих градинка, направих и направих къща. Първият епизод къща, във втория епизод градинка, в третия епизод фонтани, такова място за котки и кучета. Колибки, направих с котки и куче. А ферма? Да, ферма във втория епизод. Обаче не ферма с животни, а ферма с жито и такива работи. Ама фермата трябва още малко да се такова да се прави. Ще я довършиш? Вече сложих прозорците. Най-добрият ми клип е с 58 показвания. Не съм толкова известен ютубър. И той е как се прави... Аз съм първия узнал как се прави ограда на 1.9. Всъщност не първия, говоря, че първия в YouTube. Да. Защото гледах, не разбрах. Гледах, че преди 8.9 как се правило в 8.9 се правило с такива, с пръчки, само с пръчки на първото, на третото, после втория ред целия запълнен и пак на 8-то и 9-то, на 7-то и 9-то. На финала сме. Да, а пък по другия начин беше 1.9 и преди 8, нали, преди 8 беше само, нали, аз му забравих как се правиш. Мисля, че беше от, свършваш ли клипа? Свършвам го. Ти говори, аз тук ще правя. Беше на първото дърво, на третото дърво, на четвъртото дърво, на петото беше пръчка, на шестото беше дърво, на седмото дърво и на деветото дърво. Ама обработени дървета. Така слагаме легло. Нека да сложим двойно легло. Така. Ако имам гости. Да сложим малко библиотека. Протека ли? Библиотека. Ма ти ще правиш ли Enchanting Table? Или в друг клип? Защото ти новата версия не си гледал така много. Не знаеш много неща за нея. Ти свърши ли? Ще слагаш ли честове и печки? Това, което ти показа е използвано място. Нямаш място. Мисля, че е време да свършваш клипа. Окей. Малко става, набързо ще го направим. Имаш малко място, имаш някъде 30 секунди и трябва да спреш клипа. Добре, другия път ще довършим клипа, така че чао. Това беше всичко, този клип, чао.